Здравейте! Ще ви покажа как да станете участници в Google групата на Аудитория 41А и съответно да получите пълен достъп до сайта на Аудитория 41А. Отваряте браузъра, с който работите, независимо кой е той, и отивате в началната страница на Google. Първата ви задача е да влезете в Google със своя Google акаунт, който вече притежавате. Това става като горе вдясно натиснете Вход и впишете своето потребителско име и своята парола. Аз за случая работя за нуждите на този видеоурок с два браузъра и два Google акаунта, единият от които симулира кандидат-участник в групата, а другият е действителният собственик на тази група. Вписвам се със своя Google акаунт на кандидат-участник, потребителското име, паролата и натискам Вход. Вече съм влязъл в Google със своя Google акаунт. Това все още не ми дава пълен достъп до сайта на Аудитория 41А. Ето го доказателството. Пишем адреса на сайта sites.google.com/auditorium41A и установявам, че съдържанието на сайта е недостъпно за мен, с изключение на този входен прозорец с указания. Това ще се промени след съвсем кратко време. Какво трябва да направя за тази цел? Ето, през тази решетка имам достъп до различните приложения, които Google ми предоставя като притежател на Google акаунт. Натискам върху решетката, тук долу виждам опцията Още. Натискам Още и след това Още от Google. Превъртам и почти най-долу виждам групи. Натискам и бивам отведен към началната страница на Google групи. Една от опциите да намеря групата на Аудитория 41А е тук в полето за търсене на Google групи да напиша името на Google групата. Аудитория 41А. По една или друга причина обаче това в случая е невъзможно, но аз съм подготвен за този вариант и за това просто копирам адреса на групата. Адресът вие може да намерите непосредствено под този клип. Копирате го, поставяте го и бивате отведени към групата на Аудитория 41А. Установявате, че трябва да бъдете член на тази група, за да я видите и да участвате в нея. Кандидатствайте за членство е едната опция, другата е да се свържете с собственика на групата по имейл. По-формалната и по-бърза опция е да кандидатствате за членство в групата. Натискате и имате една анкета, в която на практика не пипате на този етап нищо. Единствено и само тук ще напишете две неща. Едно изречение, общо взето под формата на молба, от типа на моля да бъда допуснат като участник в групата. И другото е факултетният ми номер е, да кажем, 111. Това е важно, факултетният номер, за да мога да свържа Google акаунтът, който изявява желание да се присъедини към групата, с реален студент по археология. След това натискате кандидатстване за присъединяване към тази група и установявате, че членството ви чака одобрение. Звукът, който може би чухте току-що, означава, че собственикът на групата е получил имейл, който го известява, че е подадена нова молба за членство, която чака неговото одобрение. Той съответно отива в
групата Аудитория 41А, влиза в нея и установява, че има една молба, която чака да бъде прегледана и евентуално одобрена. Натиска и установява, че неговото алтер его в случая моли да бъде допуснато като участник в групата. Факултетният му номер е 111 или какъвто всъщност е вашият истински факултетен номер. Маркира се, одобрява се кандидатът. Една проверка от страна на собственика на групата, че да, всичко е наред, новият участник е вече пълноправен член на тази група. С това собственикът на групата е изпълнил своята задача. Сега, от тук нататък кандидат-участникът, доскорошният кандидат-участник, вече е пълноправен член на тази група. Затова той бива известен автоматично по имейл. Той отива в своя имейл и установява, че има съобщение от Google групи, а именно вашата заявка за абонамент бе одобрена. Влизате в това съобщение и през това съобщение можете директно да отидете в тази група и вече сте пълноправен участник в нея и в целия неин живот. Може да пускате нови теми, може да отговаряте на други теми, може само да четете и така нататък и така нататък. Но това, което е по-важното в случая, това членство ви дава възможност да имате пълен достъп до сайта на Аудитория 41А. Така. Ето, сега ще отидем на сайта на аудиторията и ще видим какво се е получило. Пишем sites.google.com/site/auditorium 41A и установяваме, че все още имаме достъп единствено и само до този входен прозорец, но не и до цялото съдържание на сайта. Няма нищо страшно, трябва да се извърви само още една стъпка. Най-долу, под този входен прозорец, има опцията вход. Ето я тук, натиска се върху вход. Влиза се и вуала, вече има пълен достъп до сайта. Това е. Желая ви успешна регистрация и ви благодаря за вниманието.